Сега ще ви покажа текстови задачи, при които имаме повече работници. 8, 6, 10 и така нататък. Две строителни бригади боядисват комплекс, състоящ се от еднакви стаи. В едната бригада всеки от работниците боядисва по 2 стаи дневно. Дневно това означава нормата. В другата бригада работниците са с 2 по-малко от първата, което означава, че хикса вече ще бъде при брой работници. И виждате, че моята табличка се увеличава от 3 колонки на 4 колонки. Ако тук имаме хикс работници, за един ден първата бригада работата ще бъде 2 хикс, обаче 2 хикс, де факто това е нормата, тъй като работиме за един ден. Втората бригада боядисва 3 стаи дневно и работниците са по-малко от първата. Отново за един ден, работата за един ден ще бъде 3 по хикс минус 2. За да намерим хикса се казва, че втората бригада боядисва с 2 стаи повече от първата бригада. Разкриваме скобата. 3 пъти хикс минус 2 пъти хикс е 2 плюс 6 и хикса са 8 работника. От първата бригада са 8, а от втората бригада са 6. Ето ви друга задача, която наподобява тази, но разликата е, че работата ще вземем отново с 1. И пак имаме Т, Н, Н, А, но тук отново работниците ще се взимат с хикс. Фирма трябва да изпрати на обект бригада от 15 работници, които да извършат определена работа за 7 дни. Какво ще открием веднага? Нормата. Но тук вече нормата ще бъде А върху N по T. Или ще бъде 1 върху 7 по 15. След това, още колко работници трябва да изпрати фирмата на обекта? Още колко към тази група? С вече норма 1 върху 105. За да свърши бригадата същата работа 2 дни предсрочно. Производителността на всички работници е една и съща, затова тя е 1 върху 105. Предсрочно означава за 5 дни, 5 по 15 плюс хикс върху 105. Съкращаваме. И тъй като работата е една и съща, 5 плюс хикс върху 21 е равно на 1. Пропорция имаме. И тук е 15, хикс е равно на 21 минус 15 и ще бъдат 6 работника. Тоест, трябва да дойдат още 6 работника, за да се свърши същата тази работа за 2 дни предсрочно.